Здравей, здравей! Чакането свърши и днес ти обявявам едно прекрасно, невероятно събитие, което е workshop на база на всичките ваши коментари и съответно проблемни ситуации, искания и запитвания, които имахте към мен през последните 2 седмици по тази тема, а именно защо ми е трудно да отказвам, да поставям граници и да казвам не, без да се чувствам виновна, да трябва така винаги да реагирам, за да ме харесват другите, да не се опитвам да се чувствам наранена или пък да наранявам другите, когато отказвам. Така че каня ви всички вас, прекрасни хора, които това е ваша тема и отдавна искате да имате разрешение, ефективни резултати. Очаквам ви на workshop-а, раното записване тече. Това е изкуството да казвам не. Ще ви оставя точно тук връзка, за да може да се записвате. Така че очаквам ви точно тогава, за да поработим малко и да видим съзнание ли е, подсъзнание ли е, какво точно ви спъва в тази посока. Защо? Защото когато казваме не на себе си, в случая, казваме да на другите и съответно се омаловажаваме, потискаме, обесценяваме и другите изобщо на подсъзнателно ниво започват да не ни уважават и да не ни ценят като личност. А вие какво избирате? Това е чудесен ресурс. Здравейте, здравейте на всички и ще се радвам да се видим на workshop-а на 16 ноември. Така че очаквам ви, ако имате въпроси, там записвайте се, както споделиха раното записване тече. Привет, Лили, здравейте на всички, които ще гледат този лайв на запис. И както бях споделила още от пред няколко дни в сторитата, не забравяйте да гледате сторитата, в която и платформа да ме гледате, в Инстаграм или във Фейсбук, бях обявила една игра, която беше, който познае какво очаква, какво сътворявам в този момент за вас. Имаше няколко предположения и имаше дама, която позна, именно Лили, точно това си ти, беше наградата. Получаваш наградата една седмица, достъп до подсъзнателните медитации, които съм сътворила. Вълшебства, там са 3 медитации, можеш да си ги правиш в тази посока. Ще се свържа с теб, за да ти дам достъп до тях, така че прекрасно манифестиране по най-добрия начин, честито. А на всички други следете сторията, защото там публикувам интересни неща, игри и други неща. Няма да издавам, да ви бъде интересно. Изненадвайте себе си и ще се видим на workshop-а. Това да казваш не и да поставяш свои лични граници, да, Лили, нещата се случват, е базова ценност, по която аз живея доста отдавна и ще ви споделя как можете и вие да го правите, без да се чувствате длъжни на другите, без да се чувствате виновни от това, че заявявате себе си. Така че очаквам ви. Здравей, Севи! Здравей, здравей! Ще се видим на този workshop, който го направих с много любов и вдъхновение за вас. Защо? Защото това да избираш себе си и в тази посока да можеш да се заявяваш и едновременно с това да имаш супер, както се казва, едно нормално самочувствие, не да летиш в облаците. Привет, Ани! Е напълно нормално и достижимо. Без да трябва да преминаваш през някакви трудности, препятствия, конфликти с близките хора и така нататък. Така че очаквам ви на workshop-а. Записайте се, както споделих. Раното записане тече и който има въпроси, директно може да се свърши с мен по темата. Дали за лични сесии или нещо друго, което ви вълнува. Искате просто да ме попитате някакъв въпрос, съм на среща. Привети ви, поздрави на Варна, поздрави на Русе, на Бургас, на София, откъдето ме гледате. И така, прекрасни хора, пожелавам ви една вдъхновяваща седмица. Аз продължавам по следващите проекти и неща, за да мога да съм много полезна за вас в този момент. До скоро и чудеса и осъзнатост ви желая!